гласове, мнения, гледни точки. Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Гледате Пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. Динамиката около прокурорските скандали и размяната на обвинения е толкова голяма, че ако не отделиш специално време само за това, няма да успееш да ги проследиш. Но ще се опитаме, в такава задача имат и нашите коментатори. В студиото сме с гостите ни тази седмица, политологът Цветанка Андреева. Здравейте. По-смело, писателят и IT-менеджер Марин Трошанов. И културният предприемач Петър Димитров. И така, започваме с първата тема. Дебатът по сигнала на директора на Националната следствена служба и заместник главен прокурор Борислав Сарафов срещу главния прокурор Иван Гешев до Висшия съдебен съвет беше прекъснат, а правосъдният министър Крум Зарков заяви, че ще свика извънредно заседание. Но не е ясно кога. Междувременно Иван Гешев съобщи, че излиза в отпуск по лични причини, а пък прокуратурата го извика на разпит на 22 май понеделник. На този фон президентът Румен Радев коментира, че има политическа намеса в работата на прокуратурата и изобщо в съдебната власт. Виждаме това, за което говоря от години, аз говоря от 3 години, че има политическа намеса в работата на прокуратурата и изобщо на съдебната власт. Аз не искам в момента да спекулираме с всякакви хипотези. Знаете моето мнение през годините, но има нещо много по-важно от личността на господин Иван Гешев. Това е Висшият съдебен съвет. Органът, който кадрува и който взема решение. Аз се надявам, след всичко това, което излезе наяве и за вмешателствата, политическите и за податливостта на членовете на Висшият съдебен съвет на тези вмешателства, те трябва да покажат независимост и подчинение и следване единствено на закона. На къде може да продължи да се развие този прокурорско-политически сериал? Първа с коментар ще чуем Цветанка Андреева. Само да кажем, госпожо Андреева, че и в момента главният прокурор е на публично събитие в Народното събрание, заедно с двама свои заместници на заседанието на Правната комисия по време на обсъждането на законопроекта на министър Крум Зарков. Именно за контрола върху фигурата на главния прокурор. Главният прокурор доста често ходеше в парламентите, тези последните. Даже май в предпоследния беше отишъл при всички парламентарни групи, имаше някаква такава покана. Но общо взето, наистина, сагата продължава политическата класа срещу Гешев, не казвам срещу съдебната система, защото този скандал е така срещу Гешев. Накъде ще наклонят везните, все още не знаем. Според мен се намираме в, ако не в първата част на скандала, поне някъде към средата, но още не сме съвсем към финала. Големия въпрос е как наистина върху самия Гешев ще се отрази този скандал. Дали политиците, обявявайки се срещу него, тук визирам и президента Радев, който още преди 3 години Гешев беше влезъл, Гешев, наричан прокурорите, да, бяха влезли в президентството, за да разследват, между другото, ако помните, там изтекаха едни SMS-и, които показаха пряка връзка между екипа, съветниците на президента, знаеха съдебни решения, които публично не бяха даже оповестени още, и те се отнасяха до така наречените от Гешев олигарси. Да. Така че политическата класа е срещу Гешев, но дали това ще го обесили съвсем, или пък напротив ще го захранат като обществена позиция, това още не може да отговориме. Защото съгласете се, че има едно обществено мнение, което съди много остро в момента цялата политическа класа, казвайки, вие сте неспособни да управлявате, да владеете процесите в държавата. Така че Гешев може да капитализира в крайна сметка от тази атака, но едно е ясно за всички ни, че явно държавата не просто да не се спазват законите, а са въведени десетилетия наред някакви порочни практики в институциите. Неща, които доскоро явно са се приемали за нормално, сега, изплувайки на публично ниво, виждаме, че това наистина са лоши практики. Тази неясна граница и симбиоза между
политика, съдебна система през олигархични връзки е всъщност големия проблем на нашата демокрация. И откъдето и да погледнем, няма да видим изцяло добри или лоши, бели или черни, чисти или кални. Това е симбиоза на цялата държава. Изглежда тогава, че нямаме особен шанс за промяна, защото, както казвате ви, откъдето и погледнато се навлиза в доста сериозни проблематични връзки, хайде така да ги кажем. Според мен не е така. Откъде да започне разплитането на... Според мен не е така. В момента, нали, лекарите казват, щом поставиш диагнозата, вече си преполовил лечението. В момента, ако успеем да поставим диагнозата много правилно, то ще почнем и да си лекуваме държавата. Защото тази война, този хаос на всички срещу всички, то е познат в политическата философия много отдавна. И всъщност се казва, че именно държавата регулира и осигурява мира и защитата между гражданите и на гражданите. Така че аз мисля, че още повече ние имаме за пример европейските модели на държавите. Така че имаме и примера, знаем какви са проблемите в държавата и трябва да почнем да ги отстраняваме. Това е роля и на гражданско общество, както стана въпрос, и на държавници, и на политици, и на журналисти. Значи сте оптимист в този смисъл, в който има и коментари вече, че след като се стига до такива сериозни разкрития, това значи, че започва да се лекува в някакъв смисъл обществото. Или поне се стигне до... Излизайки на повърхността, нещата изглеждат изключително грозни, но пак казвам, така пък си даваме сметка какви са точно проблемите. Петър Димитров. Епизод пореден от прокурорско-политическата сага. Имах изключително интересен сутрин, в която докато си почиствах пода в офиса и там нещо домакинство в офиса, да го приведа в някакъв приветлив вид. Слушах какво? Заседанието на Висшия съдебен съвет. Така. Председателствено от и водено от министър Зарков и в онлайн присъствието на Иван Гешев. Не знам дали проследите това заседание. То беше доста дълго, доста интересно. Със сигурност Иван Гешев в момента първо се държи изключително стабилно като поведение, като линия на поведение, което е много интересно на фона на този натиск, който се оказва от всякъде. От всякъде. Да. От една страна. От друга страна със сигурност усещам как той е така сериозно на път да капитализира, както казвате самата вие. Не съм много убеден дали е подходящо да използвам израз от сорта на да се по някакъв начин да се героизира, благодаря ти, неговата персона, както се получи с до някаква степен с, или поне опит имаше такива с Васил Божко преди години, когато той застана срещу мафията. Но мисля, че Иван Гешев е решен да доведе нещата до края. До края в до края. Той много ясно не заяви, че немалка част от Висшия съдебен съвет вече е така записан. И то за това е между другото. Включително политиците, включително с които разговаря, включително с други интересни лица. И тепърва предстои да дава обяснение и да пуска тези записи. Въпросът е тук големия въпрос, който беше поставен на това заседание, беше дали тези записи всъщност са легитимни, дали не са незаконни. Всъщност това е обвинението на неговия заместник, че всъщност те са реално погледнато са незаконно записани. Да, без съгласието. Аз съм абсолютно убеден, че Иван Гешев се е подковал правно изключително добре. Така че просто стоях и чаках да се... Нали, развръзката, за съжаление, нали, тя не се появи във времето, което отделих. Това беше немалко около час и 20 минути да проследя това заседание. Но най-важното, което разбрах, е, че всъщност Борислав Боби Сарафов, всъщност са трите имена на господин Сарафов. От фактите, които си разбрал, да, това не е прякор. Да. Това не е прякор. Но иначе това заседание ще продължи някога, когато, разбира се, министър Зарков инициира подобно заседание, беше заседанието, приключи така. И след като главният прокурор отправи министър Зарков, главният прокурор отправи вербални, така да кажа, обвинения към политическия елит най-общо в онази пресконференция, сега отправи към членове на Висшия съдебен съвет. Част от тях. Да, подобни, как да кажа, обвинения.
но всъщност не е показано нищо фактологически от негова страна. С аргумента, че към момента на разговора не беше ясно какъв тип процедура се води. Марин Трошанов, и ти ли си съгласен с така тезата и на двамата ни коментатори, че всъщност се върви към или то е естествен процес около героизирането на фигурата на главния прокурор, а днес и самия му заместник господин Сарафов в интервю пред Дневник казва, господин Гешев смята да продължи в политиката след тези събития. Много ми е интересно как се развива настоящата криза. До сега, последните 2-3 дена, говорихме за това колко са безотговорни политиците. Явно днес е ред на магистратите. Аз мога да цитирам Петър, който вчера каза огромен скандал, чутовен, с вселенски пропорции. Как една държава от Европейския съюз получава върху себе си петно, което може да тегне и лепне върху нея десетилетия. И същевременно, тъй като вие, господин Дюзев, знаете как и аз чинно и внимателно, без да ям и спя и ходя по жени, се запознавам с актуалните новини, да, се заинтересувах какво се случва на този пленум на Висшия съдебен съвет. Първата статия, която видях и прочетах, беше с заглавие Иван Гешев, две точки. Винаги съм си плащал, когато имам престой на почивната станция и за последните 3 години много малко пъти съм ходил на ресторант. И започнах да се чудя какво си говорят тези хора там. Обществото беше отписало от книгата на живите господин Борислав Воби Сарафов, а в момента осъзнаваме, че се води някакъв дебат за кебабчета и кюфтета. Кой колко кюфтета е извадил от хладилника, да, на почивната станция. Колко това беше ходил първото нещо. Извинявай, това е това, което медиите са извели. Ако и наистина искаме да сме информирани напълно, разбира се, с оговорката, че напълно невъзможно да проследим целия всички преки източници, както онлайн заседанието, за да имаме целия контекст, за да разберем аджеба. Нали? Иначе можем да извадим всякакви заглавия от случай от заседанието. Може да, нали, всичко, медиите си пишат каквото си искат. Но тъкмо на пресконференцията на Борислав Сарафов, първата и най-основна точка, която той изведе, беше, че Гешев третира част от служителите на прокуратурата в почивната станция като слуги. И говорихме за това как той се разпорежда с някаква регентска къща, къде той живее, където той навярно има отношение и престой през последните няколко години. Това беше изведено като най-важна тема. Аз се чудя, в крайна сметка, ако такива разговори ще се водят, дали не трябва да има в Висшия съдебен съвет и квота на готвачите от Hell's Kitchen или на хотелиерите. Защото това е наистина много несериозен разговор. И всъщност мен ме притеснява факта, че всеки път, когато гръмне една голяма бомба, когато се създаде някаква медийна истерия, накрая просто се случва доста често нищо. Нещата спихват, успокоява се, всичко, камъка е цопнал в блатото и водите постепенно слягат. А защото не свърши времето за първата тема, но докъде, според теб, докъде ще се стигне сега в разплитането на този скандал? Дали, трудно ми е. Дали главният прокурор ще извади делата на трупчета? Айде, нали, защото и това се върти в медийно. Трудно ми е да преценя, но ми се струва наистина доста целеустремен да направи нещо. Дали ще го направи, ще видим. По-скоро се чудя дали обвиненията, които в момента отправят към него, са сериозни. Това за ресторантьорските му приключения и авантюри. Това дали е подслушвал Борислав Боби Сарафов, в крайна сметка нямаше да разберем, че са толкова добри приятели, имат толкова неоспоримо и вярно другаруване. Това са дребни теми. Големия въпрос е наистина до каква степен има дела от изключителна обществена значимост, които не получават своето развитие, какво съдържат тези дела. И министър Демерджев днес беше слушан в Народното събрание и каза, че има десетки такива дела на различни нива. Нали, той не конкретизира кои са тези дела, защото това е все пак в развитие. Но да приемем, че ако ето едната хипотеза, господин Гешев, Висшия съдебен съвет го отстрани. Нали? Има такава хипотеза с гласуване. Какво от тук нататък? Тук нататък
предполагам, нов главен прокурор. Ама истината, извинявайте, че се намесвам така между вас, но всъщност истината е, че главният прокурор е само един от казусите. Ние имаме много големи проблеми с бавното правосъдие, с електронното правосъдие, което в интерес на истината напредва лека по лека. Нали? Имаме страшно много проблеми в системата, в съдебната реформа, която не е подмяна само на уредбата, как се назначава и какви са функциите на главния прокурор, докъде са неговите правомощия. Това е само част от картината, много важна, но не може да се бават дела с 3-5 години. Да. Това е пълен абсурд. Добре. Имаме и съд, имаме и следствие. Аз мисля, че стигнахме до извод наистина, след като така се ориентираме в този... Тук този път според мен ще стигна до края. Че голяма част от проблема не е в личността Иван Гешев като главен прокурор. Други са корените. Мисля, че всички вече почнаха да го говорят това. Вижте, брат, да се върнем към институциите. Това е лека към днешната ситуация. Направим впечатление как говорят днеска съдиите. Вижте, съдии и двамата. Говориха много сдържано, много институционално. Така трябва да, така се, трябва говори, да се говори. А не да се персонализират атаките. Кой какво. Това е под достоинството да се коментира дори. Кой къде е ходил. Какво е казал. Благодаря ви за предложените от МВР промени в закона за движение по пътищата. След малко. Гледате и слушате Пресечна точка. Време е за втората ни тема. Вътрешният министър Иван Демерджиев предложи на народните представители промени в наказателния кодекс и в закона за движение по пътищата. Сред измененията, за които настояват от МВР, са по-ниска максимална скорост за движение по магистралите. В част от градовете пък да бъде ограничено движението до 30 км в час, настояват още униформерите. Младите шофьори да имат придружител, а глобите за нарушения да бъдат по-високи и фиксирани. Темата коментираха тази сутрин по нова експерти по пътна безопасност. Владимир Тодоров и Йонко Иванов, да ги чуем. Генерални ограничения на скоростта, като се започне от определени жилищни квартали, там да се намали до 30 км скоростта и се стигне до магистралата, където също да се намали. Това не са само наши предложения, това са тенденции в цяла Европа. Сферата на пътната безопасност, направени са редица проучвания, които показват, че намаляването на скоростта в тези граници, които предлагаме, спасява човешки живот. Сега се говори за това, че ще се облекчат процедурите за връчване. Включително и през работодателя ще трябва да се връчват актове, фишове. Ами, трябва да ви кажа, че за съжаление пътна полиция още в Гутенберговото време с писма, с куриери, с пратки. Къде отиват парите от тези санкции? Ние се люшкаме от милиционерщината към джентълменщината. Видяхме Столична община, че сложи едни много хубави табла за скоростта за движение. Каква е функцията обаче на тези табла? Някой може ли да отговори? И така, с коментар за това, което предлага МВР, разбира се и според нашите коментатори, какво би свършило работа по отношение на пътната безопасност, но пръв с коментар ще бъде Петър Димитров. Шофьор. Шофьор? Да. Да започнем с това. Велосипеда, но това е друга тема. Uh-huh. За градски условия. Аз считам и мисля убедено, че по-скоро трябва да обърнем много сериозно внимание по отношение на управлението и контрола на движението, отколкото на въвеждането просто на някакви правила. Тези 50 км в момента не се спазват. Така че аз апелирам, преди да си говорим за 300 км в Париж, в Лондон или което е страхотно, нека да обърнем сериозно внимание, да инвестираме целенасочени усилия в контрола върху спазването на правилника за движение по пътищата и конкретно в промените в закона, които биха позволили използването на камерите във всички градове в страната за контрол на трафика, т.е. на скоростта и на спазването на закона за движение по пътищата. Единственият начин, по който ние можем да се дисциплинираме, е когато започне да ни бъркат в джоба. Стара немска поговорка. Така че това е, казвам ви, 5 пъти, ама трябва да се подобрим и събираемостта. Елементарно, бих казал, е в 21 век да можем да достигнем до
как се казва, глобения. Доглобения. Доглобения. Нали, като махнем, разбира се, старите приеми на Министерството на вътрешните работи, ние не го намерихме на адреса, нали, има, насякъде има данни, къде се намира или къде коя има банковата сметка и да. Се налагат глоби. Ние присъстваме в редица регистри. Точно така. И да идват актовете с препоръчени писма от преди две години, да, не да, е някакси, особено просто, добра практика. Наистина не е сериозно, има имейли, има, нали, мисля, че въобще като цяло системата, ако се уеднакви по отношение на комуникацията с хората. Нали, знаете, в Германия първото писмо, което получаваш, когато се породиш, като бебе, е от Финанзамт, от данъчните. Немските, добре дошъл на белия свят. Вече това дължиш. Е твоя, да, това е твоя данъчен номер. Сега, ние сме в България, много ни е хубаво и ни е красива страната. Искаме да ни е малко по-спокойно да си живеем вместо да... Така, няма нужда да стигаме до такива крайности. Но наистина трябва да си подобрим качеството на живот и едно от нещата е именно да имаме правила, в които вярваме и които да спазваме и да се налага да ги спазваме, защото иначе ще последват реални санкции. Единственият начин това да се дисциплинираме. Повярвайте ми, три пъти като ти вземат по 100 лева за един месец от джоба, ама ти се криеш, ама те са намерили начин да ти ги вземат, на следващия месец ще ти ги вземат само веднъж, защото ще си забравял и на третия месец няма да правиш ти нарушение, защото просто няма вече да имаш пари да си плащаш глобите. Мой режисьор правилно ми припомня и е забавно сравнение. Ако в Германия ти дават първо номер към данъчните, в България те глобяват. Акт получаваш, нали? Да. Зараждане. Госпожо Андрея. Ами съгласна съм, че контролът е един от най-силните механизми, за да се въдвори ред по пътищата. Контролът, да, ама по-скоро ефективното му прилагане. Да. И тук опираме до проблема и с корупцията, ако щете. Нали? Не случайно клишето е, че корупцията убива. Става въпрос точно в тези ситуации. Другото, което според мен е важно да си направим, и вчера стана дума много набързо, безопасни пътищата. Това е нещо друго, да са качествени и да са безопасни, защото включително и при последната трагедия слушах експерти, които казваха, че над булевард Сливница трябва да имат тези съоръжения отгоре, които се минава като мостове, забравих да, как е естакади. Името. Да, естакади на няколко места, как да се ограничи скоростта. Така че има много още какво да се изисква в това отношение. Да не говорим, че се изисква актуализация на законите. Слушах хора засегнати, родители, деца от катастрофи, които са готови с някакви предложения, нали, за промени в законите, но казват, трябва да има действащ парламент. Да. Опираме пак, нали, до политици, до парламентаристи. Мисля, че докато нещата не се регламентират наистина, ще ставаме свидетели как, за жалост, трагедиите се превръщат в едни обществени скандали. Излиза властта за три дни по телевизорите, обяснява и след това сякаш чакаме нова трагедия и нова обществен импулс. Ама вижте, и сега има сериозно обществено напрежение. То се вижда и през нашите коментари, да кажем, през различните социални мрежи. Но и хората излизат на булевард Сливница и съвсем активно протестират. Отиват пред Народното събрание. Народното събрание... Да, още не си е събрало комисиите Народното събрание. Така е, трябва да се... Този дебат дали да се криминализира всъщност, когато убиеш човек на пътя, нали, да бъде криминализирано деянието. Дебата, когато си употребил алкохол, как наркотици. Извинявайте, да. Ама аз, например, не мога да разпозная познат шофьор пиян, но не мога другиран шофьор да разпозная. Как да науча детето ми да ги разпознава. Така че това обществения дебат не съответства на приоритетите на парламентаристите, да наречем. Не. Да. Така че... Добре. Марин Трошанов. Ами... Мене, като се замислим, изглежда много трудно това, обаче... Ми се струваше също толкова невъзможно и хората да спрат да пушат по заведенията. И то в общи линии се случи някакси. Защо е трудно? Защото българската народопсихология е такава. Мисля, че нашето общество има два основни фетиша за притежание. Единият автомобила, другият апартамент. И то автомобила не просто като средство, а като начин на живот. И като статус. Поддръжка, лежане под него, всякакви майсторяшки истории и така нататък.
Той за апартаментите е подобно. Човек си казва, купувам си това жилище и ще стане страхотно. Само да бутна тая носеща стена, да сложа друга, да е една друга стена и така нататък, и всичко ще бъде перфектно. Истински спорт, особено в по-малките градове, минаваш, забавяш с автомобила пред кафето, показваш се, гледаш кой стои там, оттам да те видят. В много микрообщности хората не се познават по име кой каква кола кара, кой каква кола има. От тая гледна точка ми се струва най-важно, както и моите приятели тук казаха, да се помисли много сериозно за автоматизиран и всеобхватен контрол. Дали ще е 50, дали ще е 40, дали ще е 30 км. Предполагам, че има експерти, които могат да преценят нивото на безопасност. И кой път и коя улица, колко може да понесе трафик? Това също, това са все експертни въпроси, които... Въпросът е, че автомобилите превзеха нашия живот и малко улиците се превърнаха в... малко на свинщина приличат нещата. В градинките, навсякъде кал, мазаляк... Имаме нужда от някакви ограничения, особено в големи градове като София, защото просто ние се превръщаме в роби на автомобилите си. Ако искаме да вървим към тази лелеяна и мечтана Западна Европа и манталитета на живот в Западна Европа, където депутати, политици, висши чиновници или общественици се придвижват с колела, с велосипеди и с градски транспорт, а нашите пътуват с кортежи, и пак ги взривяват, ма те и да са с танкове пак ще ги взривяват, ние трябва тотално да си променим менталитета и начина на мислене. Ние и веднъж, да направим някакви жертви. По темата за безопасността на движение веднъж победихме менталитета си. Спомнете си какво чудо беше с коланите, задължителните колани. Коланите и спирането на пешеходна пътека. Да. Беше, как да кажа... Само ще спомнете си как много сериозна реакция имаше срещу тези мерки, но така или иначе те сега са практика вече и никой не се замисля за това. Разбира се. Никой за колана не се замисля и дали да спрем на пешеходна пътека. Най-хубавото е всъщност, че живеем в Югоизточна Европа, да ти кажа. Това, че имаме какво да, подобряваме във всички аспекти, които нали, обсъждаме тази седмица и не само, със сигурност е така, за да може пак да си подобрим качеството на живота. Ама няма нужда да искаме да се ходим да сме запазняти, защото терминал 2 е много близо, винаги можем да... Нали. То как спираш на пешеходната пътека и някакъв критерий за цивилизационност? Ами така става. Така се спомня, когато за първи път ходих в Италия, колите от някъде много далеч ме виждат, просто се приближавам до пешеходната пътека и почват да спират. И ние се дебнем вече, защото аз не знам да не е някакъв номер, ако тръгнат да засилят и да ме сгазят. А те хората просто така са свикнали, докато тук още не е навсякъде. Това наистина е до някъде и културна специфика. Култа към машините, който социализма ни насъди, баща ми чака 5 години за кола, как да не я издигне в култа тая кола. Някакси тогава е спряно да се мисли за човека, че града е създаден да живее човека, а не колата. И тази културна, наистина, това културно преобръщане трябва да започне да се случва, че града е за пешеходците преди всичко. Затова това е свързано с качествения транспорт, градски. Да. Не толкова да се грижим за колите. В който разберем, че ценен е човека, детето на пътя, тогава вече и шофьора, който е баща, майка, дядо, баба, ще гледа по друг начин на нещата. Добре. Благодаря ви. Тази тема, разбира се, тя е постоянна в нашето предаване, но само не е постоянна за народните представители, както се оказва, защото пак констатирахме, че все още не са заработили комисиите, където да бъдат гледани. Искаме си тези закона за домашното за народните представители. Да. Има една много важна тема и тя измества всички други. Тя е народните представители. Или избори нови. Самите тях. Отново напрежение в отношенията между Северна Македония и България за тях след малко. Гледате и слушате Пресечна точка. Време и за третата ни тема. Премиерът на Република Северна Македония Димитър Ковачевски отправи остра критика към България. Дискурсът, използван от България към Северна Македония, е много подобен на дискурса, използван от Руската федерация към Украина, заяви Ковачевски на общия дебат Обединени за Европа на срещата на върха на Съвета на Европа в Рейкявик. Българските депутати реагираха остро на неговите думи. Почти всички парламентарни групи коментираха, че това е недопустимо отношение към страната ни, а думите на Ковачевски са унизителни, обидни и неприемливи. Защо висшите македонски управници използват този тон към България, след като от нас крайна сметка зависи и подкрепата им за членство в Европейския съюз? Пръв с коментар ще чуем Марин Трошанов.
какво сме им направили на братята северни македонци. Ех, любима тема. Ама той е цяла кавалкада от изказвания на македонски политици. Ковачевски, но и президента Стево Пендаревски каза, че те приемат делегация от Европейския парламент, но депутати в лично качество не приемали във връзка с недопускането. И недопускането му, да, на македонска земя. Та, ние не сме евродепутати, аз не знам и ние доколко сме добре дошли. Все пак, нашите приятели от Северна Македония искат да влязат в Европейския съюз. Основният принцип на Европейския съюз е, че ние сме съюзници. И те май не разбират съвсем точно значението и определението на думата съюзник. Нещо си губят основни понятия. Те искат да влязат в едно семейство, ама някак си ние им пречим там и сякаш искат да ни изгонят. Ама не се прави така. Това не е някакъв ресторант, където да влезеш, да се наедеш с еврофондове, да кажем. Ако искаш да отидеш някъде, където няма бугари, татари, трябва да търсиш друг съюз, Африканския съюз, да кажем. При нас сме ние. И тук говорим, нали, за европейски ценности, за обща визия, за сътрудничество, съмишленост. И имаме едно много странно поведение, което... Но тона от наша страна въобще не се и доближава до тона на македонските политици. Много балканизирано поведение. Да. Малко като Бай Ганьо Балканковски, който се е опътил към Югославия, има някаква друга визия за съюза, където отива. Нарамил е десагите с москалите, с балканския манталитет, с аудиокасетите с песните на Лепа Брена. И не виждам да произлезе нещо много положително от целият този процес, но тъкмо този тип поведение изключително много напомня на някои изконно български черти, така че още веднъж, колкото и да си говорим и както и да си ядосваме, има си нещо братско между нас. Прекалено толерантни ли сме в отношенията си, госпожо Андреева, с Северна Македония, най-общо казано? Защото аз така имам чувство, че ние наистина много преглъщаме по отношение на това как се отнасяме едни към други. И то ето сега на най-високо политическо ниво. Да, това е в името наистина на тази така велика цел, да бъдем заедно, Балканите да са интегрирани. Знаете ли, някакси много жалко деградираха отношенията ни с Македония и трябва да го признаем, че това е плод на лошо водена политика в Македония, но и в България. Аз си спомням едва ли не като част от светлото минало, когато България председателстваше Европейската комисия, ние бяхме лидери тук и темата беше интеграция на Западните, да, Балкани. Спомняте си балканските лидери, съседните лидери, срещаха се. Това се загуби за няколко години и наистина това, което казва Ковачевски, безспорно, разбира се, не е прав, но има нещо много важно в неговото изказване. Обслужва се интереса на Русия тук, в България, нали? Той говори за руско поведение, което изобщо не съответства на нагласите, поне като общество. Но ако някой има интерес Балканите да са дезинтегрирани, това е кремълската политика в момента. И вижте къде го казва македонския премиер. Казва го в Рейкявик и това за нас е новина и разбира се, че е така добре, че реагираха нашите парламентаристи. Обаче там има още една новина, която не знам дали е много популярна. Всъщност България в Рейкявик не се подписва в регистъра за руските щети в Украина. 43 държави и Европейския съюз изготвят и се подписват по този регистър и признават, нали, че Украина търпи щети от Русия, от агресивна Русия. Защо България не иска да участва в това нещо? Така че, виждате ли, политиката ни деградира и като геополитика, и като отношения с Македония. Кой крив, кой прав, не знам, но... Да. Петър Димитров. Югославската доктрина продължава да работи и тя се раздухва с пълна сила и до ден днешен. Редица млади хора в Македония в момента имах така миналата седмица, бях в една конференция в чужбина и там срещнах и македонски младежи, които като им казахме, че сме българи, те казаха: о, вие, значи, мразите на 17 години.
Това ми направи много силно впечатление, защото явно тази то не е кампания, ми тенденция обхваща и вече най-младите хора в Македония. И това е... Резултатът е такъв, че всъщност това поколение вече изцяло ще знае, че България е враг. То кампания е много точно. Не, кампания е нещо време. Пропаганда е, и тя не е изпирала. Това със сигурност да. много е много удобно за северномакедонските политици. Предвид състоянието въобще на тяхната страна, отношението им с Албания. И въобще албанската намеса също в Македония, което също е много по-голям проблем за Македония, отколкото България. В интерес на истината. Но е ужасно, че толкова опити се правят през годините да има диалог и културен мост и всякакъв между нашите две страни и той по такъв начин да бъде отхвърлен от тяхната страна, защото абсолютно в България такова отношение към Македония няма категорично. Защо има такова отношение на Македония към България обаче? Това е въпрос, който остава отворен. Има много исторически натрупвания, със сигурност има и натрупвания в последните 30 години също. Българската политика също имала своите грешки като подход спрямо нашата съседка, но това е абсолютно извън рамките на допустимото такъв тон да се държи. Нашите основни претенции, ако можем да ги обобщим, е настояването на българите, живеещи в Македония и осъзнаващи се като българи, да имат равни права с всички останали. Разбира се, само 120 хиляди от тях имат паспорти български, да. Двойно гражданство. Но да, това е друг въпрос. С каква цел са ги взели? Това няма никакво значение. Да. Казали ли се, че българи казали се? При последното преброяване само 3 хиляди души, ако не се лъжа, се бяха. 3 хиляди. Така е, но да. От политическа гледна точка, за да не търпим ние щетите и да се оказа, че България е пречка за разширяване на Европейския съюз, защото нашето поведение така се тълкува, ние просто трябва да си върнем лидерската роля в отношенията. Да. Още повече, ние сме държавата член, ние сме тези, които поставят условията. Не трябва да се изживяваме като жертва в никакъв случай, защото това ни прави слаби и неполезни. Добре, благодаря ви. Искам сега ние като участници в живото телевизионно предаване да аплодираме нашите колеги, които ни бяха публика от университета, Софийския университет, специално журналистика. И ви пожелавам успех и само напред в професията. Бъдете с нас и утре веднага след новините на Нова 16.